Чудесно. Чудесно. Ръката ли си снимаш? Не. А, ние тук ли бяхме с шините, бе? Да, бе. Аз сме с голямата шина. Точно. Да, ево тук минахме. Представяш, верно сега ги засечем. Няма шанс да ги да си сечем. Сме доста по-бързи, пич. И нашата шина е топла. Екстра. Дори този път не се намокри. Тук лошо, че е много лесно може да се излезе от пътя. Да, внимай. Това този забойда. Не, по-леко ще кажи. Аз тази си тук се пребих между другото с шината. Виж, в момента съм на първа и не можем да спрем. Кали, супер. Внимай на моста, моля ти. Поне на него. Викам да дадем газ и... Стига, брат, тук вече е много... ние тук продължихме. Тук няма. Задръжи този съм, ако ще се удреме, поне го имаме. Иба си смята! Иба си смята! Балкан. Балкан. Добре. Искаш да пробваме да спрем? Сив път. Можем.